Сега ще ви срещнем с едно семейство от Асеновград, което познава борбата за живот, болката от тежка загуба, но продължава напред в името на една кауза. След като 17-годишният им син Синан губи тежката битка с рака, родителите му решават да дарят всичките събрани средства за лечението му в размер на 160 000 лева на трима онкоболни и на гимназията, в която момчето учи до последно. Николето Хаджийска разказва. Това е история за силата. Силата да продължиш да даваш, след като съдбата ти е отнела. През януари тази година Шенол и Селма Мурат губят своя единствен син. 17-годишният Синан не успява да спечели битката с рака, въпреки непрестанната борба и воля за живот. Той беше много борбено дете. И до последния, преди един месец, преди да заминем за Испания, посещаваше училището всеки ден. Може би даде урок на много хора и си замина. За доброта, че трябва да се прави добро, не всеки трябва да се бори за добрина. Само ден след трагедията семейството взима важно решение. Да изпълни и последното желание на момчето. Родителите даряват събраните за лечението 160 000 лева на други трима онкоболни, както и на гимназията, в която Синан учи няколко години. Тая идея беше да на Синан, на самолета даже ми го каза. Мама, вика, на мен не ми помогнаха тия пари. Нали, да помогнат на други дечица, да но те да са живи и здрави. Всеки трябва българин, България да го направи това нещо. Защото тази обратната страна много хора не я знаят в живота. Добротата, която той притежаваше, зарази всички. Така сумата се разделя по-равно. Част от средствата отиват за лечението на 11-годишния Тарик Чинчинов от град Куклен и на Златомир Мацуров от Велинград. А 40 000 лева са преведени и на Николай Иванов. До този момент мъжът е претърпял 6 операции и 24 химиотерапии. В момента най-силната му надежда е експериментално лечение в Испания. Това ми помага, нали, ми помогна страшно много да си плата самата операция, защото тя ми струваше 18 000 евро. И за което съм страшно благодарен към тези хора. Това са хора с страшно големи сърца. Последната част от събраните пари и семейството дарява на гимназията, в която Синан прекарва последните си месеци. 40 000 лева ще бъдат използвани за оборудването на многофункционален кабинет. Така стигнахме до идеята за мултифункционален кабинет, който е и мултимедиен с всички новости в техниката, тъй като той си беше и компютърен специалист. Така един стар кабинет по история ще се превърне в нов шанс за обучение и ще пази спомена за едно любимо момче. Висящият таван, което ще бъде премахнат, ще се прави нов стените и тавана с лед осветление. Къта на сена ще бъде точно от среща, а тук, както хранилище, това всичко ще бъде подиум. Подиум, за който да клуба, театралния клуб, да може да прави своите репетиции. Просто ще повдигне духа на нашите ученици, ще ги обединява винаги. Когато влизат в тази стая, видят като Синан на среща. Битката с коварната болест е водила и учителката по английски език на починалия Синан. Но за разлика от него, тя преборва рака. Съжалявам много, че аз успях. А пък той не успя. Усилията бяха същите. На всички около нас. Понякога нещата просто не зависят от нас, за съжаление. Учители и ученици си спомнят как застават заедно до Синан в момента, в който разбират диагнозата и остават негова опора през целия период на лечението. За 3 седмици успява да съберат 160 000 лева. Започнахме веднага да правим кутии, да се свързваме с различни медии. Той падаше духом, но ние искахме да знае, че ние сме до него, въпреки всичко. Държахме се добре. Те много рано се сблъскаха с големите трудности в живота и смятам, че това извади най-човешкото от тях. Днес Селма и Шенол не се чувстват като герои. Благородното си дело приемат като мисия. Да докажат и на други, че доброто може да помага. То не може на всичко да са такова, просто ние на момента... Не, това може бе. Може обаче всеки трябва да се отвори сърцето към народа, да види какво става. Може, ма... Че един лев спасява живот. Това сме колко милиона хора, по един лев да дадат ти.
Това се събират парите. Родителите на Синан ще продължават да се грижат за другите. И ще бъдат малката надежда, която мнозина търсят.